Най-вероятно всички се чудите как този човек лети на тази метла. Ами гледайте клипа до края, за да разберете. Може би някои от вас са го чували, други не, но това е ютубърът с най-известните магически трикове в света. И днес ще видим най-известните магически трикове, като първият видяхме го хора, буквално взе Айфеловата кула и си я сложи ето тук. Това беше супер яко, добре, сега се качва на това столче и имаме две гуми еднакви на колата, не знам как се случи това. Той буквално е способен на абсолютно всичко и ще се уверите в това в днешния клип. Между другото, ако искате още такива видеа, смажете лайк бутон, за да ми покажете, че искате и дълги клипове в канала. What? Как е застанал така? Добре, сега ще разберем как е. Да, е това прозрачното нещо отдолу, видяхте ли го? Буквално винаги съм се чудил тия правоъгълничета и квадратчета, прозрачните, от какво са направени хора, че изглеждат така. Тук от тези кашони се получи някакво чудовище, което го подгони. Това много не го разбрах. Добре, продължаваме тук. Слънцето се оказа ябълков пай, който крадеца дойде и взе току-що. Това беше доста добре. Добре, тук тази мадама го рисува на стената и той оживя, буквално тя го нарисува на стената и той оживя, излезна от стената и си тръгна на някъде. Това беше просто брутално. Окей, тук са на голф игрището. Той и някой друг, този другия стреля. И топката за голф се превърна в истинско живо оръжие, което може да ги смажи, да ги убие. Това тук хора се видя, че е CGI, че е компютърна обработка, че не беше истинско. Той доста такива неща използва в клиповете си. Добре, буквално това... Не човек, това не е истина. Как успя да го направи? What? Това беше доста добро, признавам го. И сега с този бинокъл взе и промени това, което пише на самата му тениска. Мале, това наистина не мога да се повярва, че е истина, хора. Не знам, аз други такива клипчета като неговите в света не съм виждал. Добре, тук има статуя. Да, сега ще съживи статуята. Не, буквално бях сигурен, че ще се случи това. Да, ето съживи статуята и тя сега... Да, и тя сега може да се надигне. Окей, тук се намираме в неговата стая, в неговия дом и... Turn on vacation мода, включва ваканционен режим и не, тази вода просто ми прилича на водата, която хора се появява, когато си пуснете шейдерите в Minecraft. Буквално е едно към едно. И този водолаз седи отзад и го гледа. Добре, тук имаме костенурката Франклин, това детенце с колелото и той оживя и се превърна в катаджия. Това беше много яко. Добре, тук виждаме два сарона. И той, но как лети във въздуха? Това е подобно хора на онази метла. Пак отново има нещо направено с този материал. Това е доста добре. Тук имаме фризби. Фризби с яйце и успя да вкара яйцето в тигана. Не, това беше брутално. Добре, тук виждаме някакъв охранител в някаква стаичка, който си яде плъничката. Ето го на камерата и сега излиза от камерата. Излиза от екрана с камерите, хора. Това просто не мога да повярвам, че е истина. Добре, тук се намираме в някаква бензиностанция. Ето е G-клас. Това сигурно е неговата G-клас. Какво? Това беше G-класа, която се превърна в каручка. Не, искам това. Това ако не заслужава един лайк, не знам. Щупете лайк бутона, хора, за това нещо. Добре, тук вижте колко изморен изглежда, реално тича на някаква пътека. Тича на някаква пътека, но реално вижте какво прави. Да, и аз така си помислих. Добре, тук тича, изморил се, много му топло, ожаднял е и решава да вземе тази постройка и да си налее малко водичка върху главата от нея. Ебате печарата. Be real. Има 2 минути докато снима Be real. Добре, сега ще видим какъв Be real ще успее да направи. Мале, ебати подготовката. Добре, това наистина беше доста добър Be real. Добре, тук хора се намираме на пристанището и както виждате се подреждат някакви контейнери, някакви такива неща на корабите. И да, това е просто вау. Добре, сега в момента къде сме? Тук сме на някакво басейнче. Между другото се чудя, защото почти всички басейни в щатите се използват хора за тези скейтборди и се използват от скейтбордисти. Това ми е доста странно. Добре, тук в момента сме... TikTok оживява, да, буквално TikTok оживява в този случай. Тук в буквалния смисъл, взе молива от масичката, взе USB... Не, такъв клип никога не съм виждал.
Смажете лайк бутона, хора, ако искате втора част на този видео. А сега е време да видим как продължава този трик с магическата метла и как той хвърчи във въздуха с тази метла, без да му се създават никакви проблеми. Да, ето го, хора, екранът, който му помага да хвърчи с метлата, а реално е с скейтборд. Дайте лайк за тази част 2.